ще разгледаме инструментите за точно изчертаване на обекти, реализирани в GIS карта 2011. Имат се предвид различните захващания, известни повече като SNAP, изчертаването на хоризонтални и вертикални линии, прави ъгли и така нататък. Ето това е лентата с инструменти, която е приложима при линейни и векторни обекти. Съответната лента с инструменти, използвана при полигоновите обекти. И съответната линия, използвана при създаване на точков обект и съдържаща най-малък набор от инструменти. Важно да се знае, че всичките тези линии се появяват и скриват автоматично за нас, в зависимост от типа на избрания обект, така че няма нужда ние да се грижим за тяхното изрично показване или скриване. Нека изчертаем една ограда, чиято начална и крайна точка са части от ето този път, за да илюстрираме двата типа захващане към точка и към линия. Избираме тип на обекта ограда. Ето виждате линията с инструментите. Характерно е, че до всеки от инструментите има по една буква, която е клавишът от клавиатурата, който активира съответния инструмент за постигане на по-голяма производителност. Ще използваме първите два инструмента: захват чужой точки и захват чужой линии. Нека започнем с захващане към точка. Виждате, че когато доближим точка от линията, като с магнит курсорът залепва за нея и променя вида си. Започваме изчертаването. Нека краят на оградата да е част от линията, която не е връх на пътя. Избираме втория инструмент, захват чужой линии, шорткът с буквата J. Ето курсорът отново промени големината си. Завършваме изчертаването, въвеждаме семантика, ако това е необходимо, натискаме съхранити. Тук е мястото да отбележим, че тази област на захват може да се регулира по размер, като това се извършва с последните два бутона от тази лента с инструменти. Към тях са прикрепени знаците плюс и минус. Ето как действат. Виждате, че курсора увеличава размера си и съответно го намаля при натискане на най-десни. Преди да разгледаме следващия инструмент за захващане към помощната мрежа, нека покажем самата мрежа. Показването й се извършва от менюто вид, отображение и сетки. А параметрите на самата мрежа се управляват от следващата точка в менюто параметри и сетки. Виждате, можем да покажем мрежата по различен начин, било то с линии, кръстове или точки. Съответно, стъпката на мрежата може да се регулира, като тя може да се показва както в единици на картния лист, в случая милиметри, така и в единици на местността, метри, като при преминаване от едната в другата мерна система, автоматичното преизчисляване се извършва с отчитане на мащаба на картния лист. Някои други параметри, касаещи дебелината на линията, размер на кръста, цвят, сянка, ред на изобразяване под или над картата и така нататък. Нека примерно да изберем мрежа с стъпка 20 метра. Ето виждате как се разреди самата мрежа и започвайки да изчертаваме линия, ето този бутон захват узла сетки, който се активира и посредством клавиш N от клавиатурата, ни гарантира захващане точно за възли от мрежата. Следващия инструмент създава един допълнителен възел в мястото на пресичане на два линейни обекта и е много удобен
Например, при формиране на пътната мрежа, нека видим как работи. Нека създадем първо един път. Ето това е въпросният инструмент, който по подразбиране е активен. Нарича се създавателят на точки и се активира с клавиш G. Характерно е за него, че той работи винаги в комбинация с втория бутон J, захват чужой линии. Нека активираме двата режима и се убедим в работата му. Създаваме си един втори път, захващаме се към линията от първия. Ето виждате как тук се създаде този възел, като особеното е, че той се създаде както върху втория, така и върху първия път. Да се убедиме в това нещо, като изтриеме горния път. Ето допълнителния възел, който се създаде тук на правия участък. Нека сега изчертаем друга линия, друг път, който да е когато този бутон не е активен. Ето виждате, че дори да е активен захватът и да се захванем, в този случай възелът е създаден само върху втория път. Да се убедим отново. Ето, тук нямаме възел. Следващите три инструмента, които ще разгледаме, създават съответно хоризонтални, вертикални линейни сегменти, както и прави ъгли. Характерно за тях е, че те са неактивни и неактивируеми до момента, в който няма посочена поне една точка от линията. Ето, вече можем да ги активираме. Режим H. Създаваме хоризонтален линейен сегмент. Важното при режимите хоризонтален и вертикален сегмент е, че след създаване на сегмента тези режими се деактивират, тъй като слабо вероятно е да създаваме два последователни линейни сегмента. Ето, ако искаме отново да го активираме, или с бутона, или с клавиш H, създаваме линейен сегмент хоризонтален, съответно за вертикален бутона V. Отново е деактивен, нов вертикален сегмент и така нататък. Правите ъгли. Там вече трябва изрично да деактивираме режима, ако искаме да създаваме линия под произволен ъгъл. Инструмент бланк метрики, който се извиква с клавиш Insert, извиква диалог, в който е показана геометрията на текущия обект, т.е. списък с точки, с координатите на точките, към който ние бихме могли да манипулираме по различни начини. Бихме могли да дублираме текущата точка или да изтриеме коя да е точка от списъка. Също така възможности за придвижване в началото или в края на списъка, възможност за затваряне на линията, възможност за обръщане на посоката. Имаме и няколко режима за въвеждане на координати, било то абсолютни правоъгълни координати или географски такива. Също така възможност за въвеждане на нараствания, възможност за въвеждане на дирекционен ъгъл и разстояние и така нататък. Тук бихме могли да видим и дължината на текущия обект, било то в единици на местността или в единици на картния лист. За площните и затворените линейни обекти бихме могли да видим и площта на обекта. Следващите два режима, копиране на точка от избрания обект и прихващане към линия от избрания обект, доста напомнят първите два режима за захващане към точка и захващане към линия, с това допълнително изискване, че те предполагат наличието на селектиран обект, към чиято точка или линейен сегмент ще трябва да си прихванем. Нека видим как работят. Започваме да изчертаваме линейен обект. Активираме режима за копиране на точките на избрания обект
И съответно програмата ни подканя да изберем обект. Избираме го с двойно щракване и съответно трябва да окажем някоя точка на този обект. Виждате как курсора се прихваща към точките от обекта. Оказваме точката и след това продължаваме по добре познатия ни начин да изчертаваме линейните сегменти един по един. Нека видим как работи втория режим. Захващане към линия от избран обект. Отново трябва да изберем обекта. Избираме го. Съответно курсора се прихваща винаги за линията на избрания обект. Ето, продължаваме с изчертаването. Тук трябва да си има предвид, че при положение, че е активиран режима за създаване на допълнителни точки, режим G, който по подразбиране е активиран, съответните допълнителни точки се създават и върху обекта и върху селектирания обект. Нека се убедим в това. Ето виждате допълнителната точка създадена тук. Следващия инструмент за копиране на участък с буквата P се активира е особено удобен, когато трябва да изчертаем обща граница между два обекта, единият от които вече е изчертан, и да не ни се налага да пречертаваме точка по точка цялата линия. Нека да видим как работи. За целта ще изчертаем една овощна градина, имаща общи граници с ето тези две пасища. Избираме си обекта, с който ще имаме обща граница, след което трябва да окажем началото на общия участък, някоя междинна точка от общия участък и крайната точка. Ето виждате как общата граница се изчерта за нас. Продължаваме с изчертаването на обекта. Отново активираме режима, можем да го направим с буквата P. Избираме втория обект, с който ще имаме обща граница, оказваме началото и оказваме междинна точка, оказваме крайна точка. Ето границата отново е изчертана за нас, след което завършваме изчертаването на обекта и го запазваме. Следващия инструмент привязат к центролинии се използва, за да се захванем към средата на кой да е сегмент от даден предварително избран обект. Нека видим как работи. Активираме инструмента, след което трябва да изберем даден обект. Ето виждате как курсора автоматично се захваща за средата на кой да е от сегментите на обекта. Започваме и изчертаваме обекта. С C можем отново да активираме режима. Ето. Съхраняваме обекта. Следващият режим изменит направление ни е познат от диалога с метриките на обекта. С негова помощ по време на изчертаване можем да променим посоката на дигитализиране на обекта. Нека видим как работи. Започваме да чертаем. Ето тук ни се намира текущата последна точка на обекта. След натискане на бутон D, съответно променихме посоката и последната точка на обекта вече се явява бившата първа точка. Запазваме обекта. С помощта на бутона шаг назад или клавиш Backspace от клавиатурата бихме могли да отменим въвеждането на последния сегмент. Нека видим как работи. Съответно клавиш Backspace и по този начин да се откажем от някоя неправилно въведена точка.